Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Петко Петков повдига една интересна тема. Защо няма нито една писта с такъв заряд и такава публика, както Монца, дори и тогава, когато Ферари напечели? Честно казано, трудно ми е да преценя емоцията, заряда на една или друга публика. Публиката в Великобритания, например, също е не по-малко свързана с спорта. Може би реакцията не е същата като на Монца, но Бразилия, в успехите на бразилските пилоти, поведението на публиката, мисля, че дори е по-ентусиазирано от това, което сме виждали на Монца, особено когато Ферари напечели. Монца просто има изключителна традиция. Това е една от най-старите писти в света, изобщо в календара на Формула 1, със сигурност знаете, тя е на повече от 100 години. И това е трасе, което по един или по друг начин е така конструирано, че създава възможност и публиката да бъде в един по-близък контакт, ако искате, с автомобилите. Нали? Сравнително проста конфигурация. На СПА публиката е много, но е разпръсната в гората. Няма същата връзка или на Нюрбургринг, стария Нюрбургринг. Така че да, Монца има особено място в календара и особена атмосфера. Разбира се, че италианските фенове са били винаги много ентусиазирани, тифозите, но на Имола атмосферата също е много близка. Тогава, когато имаше състезание на Имола тази година, нали, пропусна тази надпревара, не бе включена в календара заради наводненията, но по един или по друг начин на много места има различно усещане за Формула 1. Например, в Сингапур атмосферата е много приятна, тя е много различна, защото това е едно нощно, едно вечерно състезание, в което хората отиват, нали, като на театър, пак се случват много неща, но те остават малко в тъмнината, защото пистата е осветена, трибуните отстрани. Така че, да, всяка писта има своята, как да кажа, своята характерна атмосфера, на която човек може да се наслади тогава, когато е на някакво състезание. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.